Бог като телевизор предостави пред мен къде ми са грешките. Защото няма време, Господ идва. Аз не съм си на мястото. Какво като съм проповедник? Той Бог иска да постави проповедниците. Казва, Господи, искам да ме поставиш и хората да видят в мене Тебе, за да се поправят хората, защото църквата в момента не е на мястото си. Нека да се каже истината. Масово хладнение. То е доказано. Беззаконието ще нарасне, мнозина ще отхладнат, ще го отхладнят, тези, които стоят, ще бъдат спасени. И Бог иска църквата му да бъде пред Него да стои. И аз казвам, Господи, благодаря Ти за това изпитание. Изпитание значи изпит. Изпит. Изпит значи преминаваш, ако си в 8 клас, преминаваш 9 клас. Ти ставаш по-голям и трябва да издържиш и да кажеш, Господи, благодаря Ти за това изпитание. Дай-ми сили да го издържа. Затова Бог допусна понякога в живота ми. Аз видях моите слабости, благодаря Ти, казвам, Господи, че Ти си ме прекарал през това изпитание и сега аз ги видях и аз ги оправих. Тези дупки аз ги запуших, защото Бог идва и Той иска да ме постави на място. Той е дал обещание и там трябва да влязат човеци. Око не е видяло, око не е чуло, на човешкия разум казваме защо. Аз това съм подготвил за тези, които ме любят. И как ще вляза аз с греховете си, слабостите? Ами аз ще допусна, казвам, малко да стане в тялото.